Здравейте, приятели! Аз съм до гара Кръстец, съвсем близо до връх Голям Кръстец, който е по пътя за хижа Българка. Връх Голям Кръстец е на надморска височина 1000 и нещо. Със сигурност сега не мога да ви кажа. И по пътя към него виждате валяло е. Има големи локви. В Стара планина, в Рила, Пирин и на други високи места, Родопите, се срещат и защитени земноводни, като алпийският тритон. Сега ще ви покажа едно много красиво езерце, което се е образувало тук и в околните локви и в езерцето. Се намират голям брой тритони. Тази година не съм ги виждал. Така. Алпийският тритон, Triturus alpestris, е неголямо земноводно. В момента в тази цетка, с която съм го лобил, аз имам и сакове, естествено, но с саковете става по-трудно. Ето го тритончето. Я да го изсипим. Така. Той не мърда. Все пак цяла зима е бил. Още е в нещо. Като летаргия. И така. Снимам ви земноводното алпийски тритон. Той се слива с околната среда. Алпийски тритон. В България има няколко вида тритони. Голям гребенест, обикновен тритон, алпийски тритон и някои други подвидове. Ако обърнем това красиво земноводно, ама то и не иска, виждаме неговия оранжев красив корем. Така. Виждаме неговия оранжев красив корем. Характерно за алпийския тритон е, че коремчето е оранжево, но няма никакви петна. Ако искаме да определим алпийски тритон, ето вижте как интересно се извил, коремчето е оранжево и няма никакви петна. Докато другите тритони, големият гребенест и неговите подвидове и още един-два големи тритона, които се срещат в Западна Стара планина, имат петна по коремчето. И други белези имат гребени през брачния период, по които се отличават от алпийския тритон. Този алпийски тритон има оранжево коремче. Много красива животинка. Той е като жабите, в момента диша въздух, виждам клаката му, двата задни крака, опашката. Ето го животинчето. Корема е абсолютно оранжев. Няма питанца. Това е вида Triturus alpestris. Алпийски тритон, който се среща по-високите части в планините, естествено, в планините на България, Балканския полуостров. Знам, че в Гърция също го има. Triturus alpestris. Много красиво животинче. Главата му е като на жаба. Той не се движи много. Явно му е студено. Може би самата вода е студена. И така. Triturus alpestris. Алпийски тритон.
Той е защитен от закона за биологичното разнообразие. Затова аз много внимателно се отнасям към тази животинка и само ще я снимам и после ще се я върна в местообитанията. И така, до гара Кръстец има много добро местообитание за алпийския тритон.